Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. Новите случаи на коронавирус в страната за последните 24 часа са 4201. Положителни са 24% от направените 17652 теста. Продължава да расте броя на пациентите в болница. 7804 души са хоспитализирани, което е най-големият брой от началото на кризата. В интензивни отделения са 609 пациенти. Излекувани за последните 24 часа са 1641 души, починали са 136. През последното денонощие са вакцинирани 4708, с тях общият брой на поставените дози ваксини е 350702. Отново най-много са новите случаи в София – 1097. До решение за затягане на мерките в столицата не се стигна. Столичният щаб се събра да обсъди идеите за затваряне на ресторанти, молове, кина и театри, училища, детски градини. В София под карантина са над 7000 ученици и деца, 3 детски градини и една ясла са затворени. Ще бъде ли затворена столицата? Очакват се да стане ясно днес на брифинга. Европейската агенция по лекарствата трябва да излезе днес с окончателна оценка на ваксината на AstraZeneca. Употребата на препарата временно беше спряна в почти цяла Европа след смъртта на няколко имунизирани с него. Няма доказателства за връзка между ваксинацията и случилото се. Досегашната позиция на агенцията е, че ползите от употребата на ваксината са много повече от потенциалните вреди. На 61 години след тежко боледуване от COVID-19 почина президентът на Танзания, Джон Магуфули. Той беше сред най-големите противници на вируса и отричаше, че заразата съществува в страната му. Магуфули не беше се появявал публично близо 3 седмици, а новината за смъртта му беше съобщена от вице-президента. Танзания официално обяви, че се е преборила с вируса още преди около година, а последните данни за зараза там са от април миналата година. Липсата на мерки в страната и на каквито и да е изисквания за туристи превърнаха африканската държава в магнит за туризъм. Нидерландският премиер Марк Рюте е преизбран за рекордния четвърти път. По предварителни данни, неговата Народна партия за свобода и демокрация печели проведените в рамките на 3 дни парламентарни избори. Според прогнозите, партията на Рюте получава най-малко 36 места в долната камера на 150 местния парламент. Рюте е особено популярен в страната си заради подхода си спрямо пандемията. Той е начело на Нидерландия повече от 10 години и ще се превърне в най-дълго управлявалия премиер. И за финал информация за някои от ограниченията по пътищата у нас. Движението в участъка от пещера Батак е ограничено временно в двете посоки поради паднала скална маса. Трафикът се осъществява по обходен маршрут гара Костандово, Батак и обратно. И още движението по магистрала Хемус в участъка от 209 до 225 км е само в активните ленти и в двете посоки поради ремонт в средната разделителна ивица. Карайте внимателно по пътя Сатовча до Спад, между 38-я до 40-я километър е нарушена пътната настилка. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното приложение. А с какво време изпращаме тази седмица, сега ще ни каже повече Павлета Терзийска. Здравей отново! Добро утро! Днес валежите вече ще започнат да спират, но температурите ще останат все още по-ниски от обичайните за втората половина на месец март. Подробностите вижте сега в прогнозата.